Уважаеми зрители, тази вечер ще ви среща с един много интересен човек. Той притежава умения, които го правят много атрактивен. Този човек ми го препоръчаха едни мои близки приятели, на чието мнение мога да държа. И днес аз се свързах с тях и ето какво казаха те за моя гост. Вече съм почти на 33 години. Играя от малък, но такова чудо не бях виждал. Като видях какво прави този човек с топката и ми окапа косата. Направо нямам думи. Винаги е трудно да се изправи срещу такъв човек. Но пък и това не е съвсем точно, защото той и легнал е много добър с топката. Ей, това ми е мечтата. Хем лежиш, хем играеш. За един вратар е много важно топката да му се лепи за ръцете. Аз за това дъвча дъвка. Слагаме на ръкавиците и така хващам топката. Обаче не знам как на този човек му се лепи топката, като никога не съм го виждал да дъвча дъвка. Аз като видях този човек как владее топката и се озъбих. И до сега съм така, а хората си мислят, че им се усмихвам. Това е феноменално. Само се моля Виктория да не види този човек, защото със сигурност ще ме зареже. Абсолютен феномен. Дайте ми телефона да му пратя един СМС. Ще представя ви най-добрият жонглер с футболна топка в света, бургазията Христо Петков! Здрасти! Добър вечер! Добър вечер, радвам се да те видя. Съгласен ли си на тия условия, които постави Христо в началото? Условията. Приемаш условията. Да, искам да поздравя цялата публика, всички зрители, всички именици и да им пожелая всичко най-хубаво. Добре, хубаво. Съм готов. Маестро, рок-н-рол, twist again. Чертаки, please. Come on, let's twist again. How we did last summer. Come on, let's twist again. How we did last year. Do you remember when that really hammered? Come on, let's twist again. Like we did last year. Come on, then round and round and up and down we go again. Now, baby, make me know how this goes, yeah. Let's twist again, how we did last summer. Come on, let's twist again, how we did last year. Христо, ако... А можеш ли седнал? Мога да седна някой път, като ме домързи, мога и да легна. Добре, ми ела заповядай да седнеш тогава. За малко, колкото време издържиш, тъй като аз ти поставих условие, че по време на цялото интервю всъщност ще трябва топката да не пада на земята. Правил ли си нещо подобно, по принцип? Първи път. За първи път. А всъщност кога реши да се занимаваш с цялата тази история? Ти, между другото, така ли си ходиш у вас? Не, хора да пазарувам. А? Ходиш да пазаруваш. Така си ходиш с топката. Кога реши, бе, приятелю, да се занимаваш с цялата тази история, да жонглираш с топка или футболист ли си бил? От малък. От малък? Та била си футболист. А? Няма проблем. Къде? По-бавно ти отгоре. Задай ми въпроса пак, извиняй. Къде си бил футболист, викам, Христо? Малко в
Тук има, между другото, това е трудно, защото има различни места, на които... Ако искаш, аз ти задавам въпроси долу. Точно. Видяхме, че може... Не, аз реших да ти го отрудня. Ще ти го затрудня. Я вкарайте този кош, бе. Аз още нещо ще покажем на нашите зрители от твоите възможности. Верно ли, че си изнасял шоу с Анджелина Джоли? Да, с Анджелина Джоли, Сиси Кетч. С Сиси Кетч. Bad Boys Blue. Анджелина Джоли, какво прави това момиче? Ами тя си прави стойки от филма. Има си 4 балеринки и един брейкаджек, който се върти на глава. Един брейкаджек, който се върти на глава. Да. Вярно ли, че можеш да вкараш топката с глава в баскетболен кош? Вярно е, да. И то с няколко части на тялото. Моля? С няколко части на тялото. Няколко? Да. Аз мога само с една част, да ти кажа честно. С главата сигурно. А можеш и с ръка, това е сигурно. Значи предлагаш ми другото предизвикателство? Да, предлагам ти да вкараш с, да речем, с крак или с глава, или не знам с каквото може. Чакай малко да настроим топката. Така. Маестро, може ли малко музика, примерно? Рок-н-рол или сиртаки или барбаяни? Кара с врат. Абе, Слушам? а ти футболист ли си бил? Аз съм Почини малко. Футболист ли си бил? И още съм. Още си. Само че търся отбор. Търси отбор. Да. Да, и как реши да се занимаваш с това нещо? От малък? От малък. Да. А как реши, че има възможността да го използваш като това да ставаш популярен, да ходиш по света, да изнасяш програми? Как се случи? Ами имаше... Аз за първ път те видях на един матч тук преди 7-8 години. Беше, в който ти обикаляше, мисля, че Ювентус играеше тук. Ювентус и Левски игра. Ювентус и Левски, да. И доколкото си спомням, Зинедин Зидан каза, че това е невъзможно. Той ме гледа вътре и ме снимаха по-районо. По-районо. Целият отбор седяха и ме гледаха около 5 минути. Така как реши да се занимаваш с това нещо? Ами от малък почнах и продължих. След тренировка по футбол оставих да играя на 21. Аха. След като повеля на целият отбор и другите гости на игрището, оставам сам себе си. Ама не си играл в футбола, смисъл? Играл съм в школата на Нефто Кемик, на Черноморец, в Вие Белград. са големи футболисти? И всички ме познават, и повечето треньори, настоящи и бивши, но никой не се е сетил да ме покане. Те са ми, че съм жонглер. Като качиш топката на рамото, що не пробягаш до другата врата и да я вкараш? Къде тя? Ей така. Ай, обиколя камерата! Христо! Идвам. Ела бе! Окей. И що не те взе някой от тия? Ти така можеш да си вкарваш голове, няма никакъв проблем. Или не вярват, че имам футболна техника, или си мисля, че съм само циркъл жонглер. И реши да кандидатстваш в книгата на рекордите на Гинес. Да, реших да прославя България.
Да. И колко ти е, всъщност, кое ти е най-голямото достижение? Най-голямото е 13 часа и половина. 13 часа и половина. Да. 92 хиляди и 3210 студа. Правиш ли почивки? Да. А? Да. На 6 часа 30 минути. На колко На часа? всеки час комисията ти дава 5 минути. На 6 часа 30 минути. Да, за продължителен рекорд. Какво викаш? За продължителен рекорд Гинес дава 5 минути на всеки час премия. Така че играеш 3 или 5 или 6 часа и получаваш съответните минути по 5. За преобличане, къпане, масаж, реклама. И как са мускулите вследствие на това, което правиш? Моля? Как са ти мускулите? Не се ли схващаш? Не ти ли става трудно? Как издържаш? Сващат се при неправилна тренировка. При неправилна тренировка. Колко час тренираш на ден? Ванка и 10 2-3 обикновено. Моля? 2-3 някой пъти ни тренирам. По няколко дена. Защо? Защото имам работа с нощни заведения, пътуване. Добре, нещо като мъж да те попитам. Секса, това помага ли, че можеш така да... Секса е най-хубав стимул. Моля? Най-хубав спорт. Мисъл, другите Готи тук... ти? Видях кръчета правиш една, една главичка, ще направиш ли? Ще дам на главата точно. Да, бе? Ако дойдеш насам, да. Ти. Нали може да пробвам на главичка как? Може да не щупи топ. Няма. Тя е гумена. Да знам аз. Чудесно. Тя ме пробва и мене. Ти си. Извиняй. Пак, супер. Ето. Сега ще дам пак. Ти си. Готов? Годжи? Ти си, дай ми. Супер. Ами те са готови, само че мога върнат. Ние мога да направим трио, бе. Може Ще да. ходим заедно по шоу програмите. Винаги. Сядай. Имах нещо за пиене нагре. Искаш да седнеш, сега дам. Дайте една... Ай, тук имаш една чаша вода. Така. Гледай. Това е ябълков сок. Ябълко сок. Как ще пием сега? Няма сламка? Сламка има ли? Сламка, дайте една сламка. Имаш ли нужда? Ти? Не са ли те търсили за работа като треньор, да речем, или? Да, в Англия 4 отбора. Добре, как всъщност биха ти взели топката, ако си я качиш на рамото, бе, Христо? С фал. С фал. Да, фащане за фанелка, спълни в гръб, дърпане на ръка. Гледал ли си подобно нещо? Виждал ли си човек да си сложи топката на рамото? Не, още не съм виждал. Това съм го измислил преди 15 години повече. Съм го показал много пъти, но не съм видял някой друг да го прави. Изключение на лицеви опори, на които съм научил няколко хора. Има ли други хора, които да правят подобно шоу по света? По принцип те не правят шоуто, играят циркови. Играят в циркове? Да, те и с няколко топки, бухалки и така нататък. И твоите Нали, с меки топки. ангажименти къде са по света? По принцип бях 2 години в Англия и сега ходя до Германия 5-6 пъти отиване и връщане. Лято бях 3 месеца нещо на Слънчев брак. 1 месец в Португалия в Лисабон. Чакай, Ванката носи сламки. Европейското. Ами и двете. Ами известно. Важното е да не бездре. Много ли е изморително? Да, чакай, че ми се хожда топката. Защото съм потен, мерси. Продължавам да говоря. Да. Упс. Майстро, може ли нещо така? Сиртаки, примерно. Абе, Евгений, човека от 3 пъти иска сиртаки, вие само рок-н-рол. Викат на бота.
Давай. Ти сигурен ли си, че няма магнит някъде по теб? Ecco Latino. Ah, така. Христо! Да? Христо, абе ти сигурен, че няма магнит някъде по тебе? Ами ако имаше магнит, нямаше да подскача. А нямаше да подскача? А има ли някаква специална топка, чрез която става по-лесно или с Има, всяка да. топка? Коя? Има топка с тия червените неща. Ако са кухи и 3 пъти по-големи, вътре слага се един магнит. Топка се прави специално и се вкарват някакво съчми вътре. Така топка има колегата Джани от Пловдив и други хора сигурно. Тази е истинска футболна топка, нали? Да, подарък ми тази дас. Лисабон, където играх. Това е от европейското ротейно, нали? Точно. А има ли по света друг, който да прави шоу като тебе? Ами по принцип, точно като моето шоу няма. Аз бях чул, че има някакъв поляк, който се опитва също да положи такъв рекорд за Гинес. Сега поляка е направил 5 км и 200 с глава, жонглирайки и изминавайки. А ти колко си направил? 6 км. 6 км. Кеф видите това, бе? Кеф ли си се? А, при такава публика. Знаеш колко време играеш вече? 22 минути играеш вече. Сигурно, що съм мокър целя. Да, 22 минути. Интересно е да падна 2 пъти топката, но това, защото студиото е много не, как да кажа. Аз ходих до тебе близко и за това. видях това. Ако беше тук, нямаше да падне. Добре. И нищо приеме, че не е Няма паднал проблем. в такъв случай. Без значение, дори да е паднал. Кое е това нещо, към което се стремиш сега? Нови 3 рекорда на Гинес или нов клуб, или нов спонсор. Има ли такива възможности? Има. Всичко е време. Нерви. Мислиш, че това, че си българин, ти пречи за Гинес или ти помага? Пречи ми, защото съм българин. Стига, бе, сериозно? Ако бях американец, англичанин, руснак... Значи ни пренебрегват. 3 рекорда в Лондон, А? 3 от 5 години и още не са писани. Нищо, ще успееш, бе. Ти си волеви човек, ще успееш. Знам, не си. Нали? Да. Христо, сега трябва да пише в книгата. В смисъл, ще можеш ти да пишеш книгата или да ми диктуваш и аз да пиша? Кое избираш? Ами... Ще диктувам. Съм мокър целя. По-хубаво ти да го напишеш. Добре, окей. По-хубаво ти да го напишеш. Добре.
колко ли калории си изгорил сега? Не знам. 1 килограм минимум. Ето. Тук директно. Начало. Да, ето. Си. Евгений. Си. Тия неща за мен ли си ги донесъл, преди да го прочетеш? Тук има подарък за вас, за Годжи и за Росен. Браво, това какво е? Сключа договор с някоя фирма. Чакай, ще трябва да го прочетеш, но първо това е за мене. Да, това е за тебе. Чакай само да покажем. Това е от Шампионската лига топка. Това за кого е? Това е шапката от Португалия на Адидас за Росен и това е фанелката. Това е за Георги. Добре, ще им ги предам. Би ли прочел, Христо, какво си ми написал? Значи с пожелание на вашия екип на Слави да се видим на следващото космическо шоу след 30-40 години. Уважаеми зрители, на гости ни беше най-добрият жонглер с футболна топка в света. Той е българин бургазията Христо Петков. Благодаря си, приятели. Благодаря.